Средиземно море – пространство на изключителни цивилизации и на 3 континента, обърнати към едно единствено море. Средиземно море, белязано от слънцето и водата, от земята и вятъра, които очертават линиите на пейзажа, делото на хората и уникален начин на строене и обитаване. Ражда се в този морски хоризонт средиземноморски декор, декоративен синтез на древното желание на хората. Домове, които дишат, цветове, които се противопоставят на топлината и светлината. Декор, близки и естествени материали, които защитават и актуализират знанията за очарователно и далечно строителство. Средиземноморският декор има душа от корк и глина, микрони от кора и каолин. След това восъците придават вкус и стил на елегантно боядисване. Стабилна в цветовете, универсална, еластична, диша без страх от вода и предпазва от слънцето. Декор Медитеранно. Мечта за комфорт и красота.